Здравейте! В цифровата психология месеца на раждане показва каква е нашата връзка с рода и през какви програми и задачи ние трябва да преминем. Връзката с рода е много важна, защото тя влияе както на построяването на дълготрайни отношения, така влияе и на финансите ни. Затова в днешното видео съм решила да ви разкажа какво категорично не трябва да правим според месеца ни на раждане. И така, за родените през януари не трябва категорично да влизате в конфликти с ваши братя или сестри. Това е кармическа задача. Необходимо е да сте в хармонични отношения с тях, да ги закриляте, обичате и да им помагате. Също така, понеже единицата харесва свободата, харесва и да управлява, не е добре да работите за някого, а е по-добре да имате нещо ваше, да работите за себе си или да сте на лидерска позиция. За родените през февруари, за вас е важно да не таите обида към рода. Тук урокът е да развиете мекота, усърдие и грижа. Научете се чрез гласа си да изразявате любов, а не осъждане и клюки. За родените през март е важно да не отказвате да имате деца и да не таите обида към майка си. Вашата задача е да изградите близки и доверителни отношения с нея, но без зависимост. Също така вие самата да станете майка. Възможно е да станете и многодетна майка по това число. Важно е също така постоянно да развивате женската си енергия. Задачата за родените през април е, че не бива да повтарят грешките на баща си и да имате лоши отношения с него. Важно е да станете по-богати и по-успешни от него. Трябва да станете глава на семейството и да надминете успехите на баща си. За родените през май, те пък не бива да повтарят съдбата на майка си. Анализирайте нейните грешки и се старайте да не ги повтаряте. Вие трябва да станете учител за нея, да й покажете, че щастието и успеха съществуват. За родените през юни са важни няколко неща. Не бива да се развеждате, не бива да изневерявате, не бива да се намирате в зависими емоционални отношения или в любовни триъгълници. Вашата кармическа задача е да създадете семейство, изпълнено с дълбочина, любов и разбиране. Много често хората, родени през юни, имат проблеми в отношенията. За родените през юли е важно да не стоите на едно място и да не оставате да живеете там, където сте родени. Вашата задача е да пътувате, да се преместите в друг град или държава и също да преместите семейството си на ново място. За родените през август е важно да не влизат в конфликти с семейството или рода. Дете, родено през август, е знак, че някъде в отношенията на родителите или в рода е имало трудности. Неговата задача е да изглади конфликтите в семейството и да укрепи техният съюз, а не да бъде причина за раздор и конфликти. За родените през септември категорично не бива да се затваряте, да не общувате с никого или да затъвате в страхове. По принцип сте много талантливи и дълбоки хора. Научете се да излизате сред хората, да говорите или да се изявявате пред публика. За родените през октомври се забранява категорично да живеете за сметка на семейството. Родени сте, за да умножите капитала на рода, а не да го изтощавате. Вие също, като родените през януари, е нужно да сте на лидерски позиции или да работите за себе си. За родените през ноември е важно да не проявявате прекомерна агресия. Насочете огромната си енергия към това да прославите себе си и рода си. Хората, които имат 11 в датата на раждане, притежават невероятна сила и издръжливост. Те могат да насочат енергията си в помощ на другите или могат да постигнат невероятни резултати за себе си. Много е важно обаче да не бъдат агресивни. И родените през декември, тези хора често се дистанцират от семейството и не търсят тяхните помощ и съвети. За да изпълнят своята задача е важно да не изпадат в депресия, да не се обиждат и да не обвиняват другите. Важно е да следят, да не се жертват много за другите и да се научат да искат помощ. Надявам се видеото да ви е било интересно и полезно. Абонирайте се и ще се видим следващия път.